Bayonet. Oh! Ole my pussy, bro! Ole my pussy! Maico Milka, bro! Yeah. Oh, căpașchite mei! Gustosule! Gustosule! I believe I can fly. Știi, Gin? Are. Горе ме на капина, бе! Ей, седем пъти съм го конал. Ето на еко. Седем пъти съм го конал то на кабината, ей. Мале, мале! Ле-ле... Двама са там. Линия е на 40 кръв. Още един вляво. Тати, момчето, тати! Доброто момче на тати! Тати ще купи сладолетче. Мед, мед, мед. О, брат, да. Още един, още един. Тихо. При вас ли са? Хорош, не бать. Оцели го, май. Холдвам ляво. Скопвам ти ляво. Е, чат. Така добре ли изглежда или жена ми да се мъчи повече? Как? Да я знам. Мисля, че... Добре, мисля. А то може гледи го зале или само аз го видях? Не, аз не. Е, чат, вие хупиш на добъл. Ей, споделете, че жената искаме. Що му казвате, че има нож зад него, гай? Ей, какво стана? Ей! А! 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 Не знам, сигурно. Сандра. А, Сандра. Слуш малко. Брат влюбенец, ми рекай чест. Всеки рут направо ме охашваш. На главата ми... Император го скъсаха 6 пъти. Какво става? Извиня нокията, бе. Аз имам нокията. Говори ми, Радам Фьори. Умря отвън. А, то е чисто. Не е чисто. Тука, бе! Я земи. Я на тази статуя кажи Виктория. А, бе, я земи. Зимаха ли това, брат? Зима, ние нема я къде. Виктория, where are you? Виктория. Вики! Добре, тук стане. Come on, Дэн! Кой си ти, бе, Менделей? Е! Не работи това нещо. Виж огледал само... Ай, е, бате, газ. Кой оти? Ай, оти. Това е си е баме. Остана. Някой взима? Кой го взима? Как го взема? Не съм аз. Ало! Ей! Не съм аз. Шунав, Денемангестеле, тут тама!
Ама Бутко, ако тук тъй мина, кега чавенте. Е много сладко, брат, no joke. Actually, това е единственото сладко нещо в живота ми. После е жена ми. Така да е, добре. Бебе, знаеш, че се шегувам, за да реагират хората на стрима. Никога беше не кара. Що на дебе дак, защото всеки път ходех при майка ти ми даваше по лакомство. Смешно е, смешно е. Смешно е. Какво? И фрепаха ми бужите. Ти ради да температури не... Това да не има ли някоя виагра в тази ракия, бе? Не. О! О, бебе! Жока, айде. Идвай след от тази. Ти си изнадваш, че искам да чукам, можеш ли? Ами... До къде? Искам да отида в Португалия. Португалия? Не съм ходил. При Корка. При Корка. Да. Айде, Корк! Ще идват при тебе. Пейто мине да мога да те шибам. Ебам се, бе. А, идваш само да съмнеш. Не искаш да се бе така? Искаш да кажеш, че не ти е забавно това? Не искаш да... Добре, да хубаво е. А ти може да си от другите... Как кажи, ще се завърта с гръб, бе, бе. И тя мисля, не знам от атак ти да вземе кило тя не... Подмените се изроди всичките! На това Путин! Ей, на тази линия няма нормални хора! Всичките са извратени изроди! Всичките! Ей, умрете, бе! Чирове да вам минат подгоре ви, бе! Исус Христос! Ето ва, за това съм най-добре мастер в този туп сервер! Има ли гони как ще чата? Да им бъркам дудите! Оооо, знаех си брат, седмото чувство, виж как се включи, брат! Повече ситуациите, гледай пич. Играйте заедно между другото. Да не ми че мога да прегледам целия мап. Да има молите. Оправиш ги с нож. Е, мишката ми не стрелна. Ей, ти има майката изчупена мишка. Аре бе, what you watching бе, yellow! Ех, че тема в путката майна, ей! Ай, град, бързи. Не, съм ги спрят. Управи звука, после карай! Чакай! Какво прави? Сега съм на магистралата. Хайде! Чакай, бебе, чакай! Чакай, леко ще се удара, бе, жена! Леко, бе! Пусни, ще се удара! Мале чат. Наресах си мацка. Мацката се оказа пичага. В какво време живеем? Абе ти луд ли си, бе? Хопале, какъв е шансът? Да ли ти казах да лева, ти казах да лева! It was at this moment that he knew. He fucked up. It was at this moment that... Аз си чупи слушалките. Чат. Тук сме истински мъже.
От тук нататък аз корим, аз бесим. Така, извинявам се. От тук нататък аз корим, аз бесим, копаре. Разбирате ли? Дом за мъже, изпаднали в нужда. Заповядайте, ако ви се пие. Зелено не ме лови светофара. Триста карам, с една ръка ги барам. Пускам и мухата, тя ми скача като жаба. А, кво стана, изяде ми банана. That's how good pussy sounds like, chat.